Здравейте, приятели! Днес ще играем тази игра хорор на SpongeBob. Нека да започваме с играта. Преди около час-два я изтеглих в тази игра. Аз съм горе в моята стая. Това бе? Това? Не какво така къща? Мъже! Какво е? Сега тук ли трябва да влизам? Да. Това показва, че тук Сепия е бил май някой. Да го навалиме. Тук хора. Какво е това, бе? Хора, чувам нещо. Хора, тук сме. Хора, чува се една много гадна песен. Това, знаете ли какво означава? Мале. Хора, това какво е, бе? Мале. Хора, буквално мене ме е страх. Мале, хора, страх ме. Тук няма нищо, но трябва да намеря. Тук е един ключ. Тук ли е? Пах ти малка къща, бе. Трябва да намеря ключ. Брата. Тя заключена, за това ми трябва ключ. Хора, в момента питате ли ме колко ме е страх? Аз съм тук само някакъв полицай, бе, приятели. Ме е страх да... Щото има песен, то някъде наблизо. Мале, пах ти грозотия. Хората тук. В момента... Хора, в момента ме е страх да слеза долу. Хора, не знам, но много ме е страх. Буквално това не е джам, прозорец. Вижте, това е нещо като фалшиви... Кой чука? Хора, в момента толкова е страх. Мене ме е страх да погледа за мене. Знаеш как мразя някой да ходи плътно за мене. И накрая да се обърна, той да ми скочи и... Това е. Хора, страх ме да слеза отдолу. Беше, рискуваме. Той наближава, хора! Хора, много мразят. Просто не мога ли да излеза? Аз седа тук като някакъв... Хайде бе. Маля, какви са тия снимки, бе? Не се изчу яко. Ма тук долу какво има, бе, хора? Аз не мога да видя. Добре, да... Просто 3 минути седат тук. И ме е страх да слеза заради това. Скапан. Мале. Таман ще слеза. И той ще ме убие. Просто вижте как чука на вратите. Мале, хора, мене ме е страх. Буквално мене ме е страх. Буквално... Много ме е страх, иначе. В момента съм долу в стаята на... При леглата съм и ме е толкова страх. Нещо ще ми скочи, аз направо... Добре, слизам. 3, 2, 1.
Едно, две! Едно, две, три! Мале хора, страх ме. Трябва да намеря един прост ключ. Не ми се ходи тук. Хора, в момента съм отдалечил телефона от мене на 1 метър, хора. Разбирате ли колко ме е страх? Ме е страх да се обърна. Мале хора. Чувам нещо. Само да не се чува как пръска по вратите, че аз направо... Ами ако ми изкочи, хора. Чука се на вратата! Хора, в момента ме е страх. В момента ме е страх. Ме е страх да се обърна. А трябва да намеря един ключ. А втората мисия трябва да отключа някакъв Спонжбоб. Мале хора, какво е това, бе? Какво е това, бе? Разбирате ли? Аз в момента не. Където е скапан ключ? Хора, тук има врата. Хора, ме е страх. Просто ме е страх да мръдна, хора. Да мръдна. А камо ли да се обърна? О, ключът! Намерихме ключ! Мале хора. Сърцето тупти яко. Мале хора. Там ще взема ключа. И той ще се появи. Трябва май да отключа Спонжбоб. А ние вече 7 минути снимаме това видео. Мале хора. То направо изкочи. Аз направо хвърлих телефона. Направо... Ай, пак съм и болен. Имам хрема. И такво кашлям. Айде бе, къде е то доле? Добре, няма никой? Добре, мога да минавам. Само. Да не ми изкочи. Че отново ще има... Добре. Минавам тук. Добре. Всичко е точно. Тихо е. Видях нещо. Приятели, това ако беше в реалния живот и аз да съм той, където сега играя, буквално казвам ти, ще измухна тия дъжки и направо ще се зарова в земята. Разбирате ли в момента колко ме... Не. Ето ме Вижте, хора, много мразнва. Види, когато взема ключ, нещо ще стане. И какво трябва да ги правя тия ключове, бе? Какво трябва да ги правя? Просто ме е страх. Не, трябва да не ме е страх. Трябва да... Моля хора. Паси извън земята. Сега. Каквата снимка, бе? Маля хора, Защо не мога да го мина? То буквално върви където съм аз.
Ще направя пак клип във вторник. На тази игра за сега нищо не видяхме, хора. А 10 минути снимаме! What the fuck? Как може? Просто съм толкова зле. А имаше над 10 000 изтегленията. И какво трябва да ги правя тези ключове? Не искам да поглеждам тази снимка. Това е тази стайчка. Бе, само вратичка, бе. Абе, вратичка, бе. Защо не може да се отключи, бе? Нали нещо... Хора, вървиме пак там, където не трябва. А там е ключът. Моля, хора, към... Не, това ако беше... Хора, ме е страх в момента. Ще изкочи това извънземно и не е много да го чупа главата. Добре, пак погледнахме тази снимка. Каква е тази голяма къща? Мале, какъв е този диван, бе? Нали? Не са оттрепали някой, бе. Мале, хора, само да ми изкочи. Аз ти казвам. Направо... защо не мога да намеря този скъпан ключ? Абе, виж, аз се върти като пумпал! А в момента знаете ли колко ме е страх? Колко? Хора, вие видяхте то седяше на това. Без сила. И изведнъж изчезна. Какво стана? Изведнъж изчезна. Хора, изведнъж изчезна. Вие видяхте да седи на безсило. Добре, защо не мога да го видя? Хора, вие видяхте. Просто видяхте. Кажете ми, че видяхте. Той седяше на безсило, хора, на безсило. Да, игра повече никога няма да игра. Само като видях как седи на безсилото и... А представете ли си какво ще стане, ако сега се появи някъде? Буквално, хора, само се разкарвам. Аз не мога да намеря и един ключ. А вие знаете, че ако мръдна аз направо... Не ми е писнал. Добре, на тука трябва да е ключът. А в момента колко ме е страх. Само да не ми изкочиш. Че в момента... Вижте как тичам с 200 км. Хора, ви видяхте. Показа се на снимката. Той да не умря, бе. Хората май умря.
Мила, маля. Какво са убили тук? Хора, кажете ми това какво е? Отключихме, значи, нова стая. Тая стая даже не бяхме и видяли. Вижте, това е нова стая. Хора, това е Сепия. Сепия е умрял. Хора, Сепия е умрял. Отключихме нова стая. Сега да видим нещо друго. Какво? Да не е умрял! Хора, буквално видяхте, че отключихме нова стая с този ключ. И буквално той е жив. А кой бъде отрепал? Хора, отключихме нова стая, видяхме, че Спонж Боб май е умрял. Вижте, то беше като на глава на Спонж Боб. Той убил Спонж Боб. 100% съм сигурен, че е убил Спонж Боб. Нищо друго не може да направи той. Освен да го убие, защото го мрази. Нищо друго не може да направи. А хората... Пати и гадната Сепия, бе. Вижте, той веднага изкочи. То не е умрял даже. Да не се покажеш от тази снимка, бе. Добре. Хора, в момент толкова ме е страх. Чак се появи той. Често си ти казвам, телефона ще е на земята. Отключихме нова стая и не успяхме да спасим Спонж Боб. В играта иначе пише, че трябва да спасиш Спонж Боб, а той го е убил. Той просто хора го е убил. Аз няма как да го спаса. Сега е времето. Ако пишете в коментарите, че не е интересен този клип, нямаше какъв друг да направя. Пишете ми каква хорър игра да направя с пак ли хора. Вие видяхте, че скочи от тази снимка. Събрахме 4 ключа. Хора, буквално ме е страх да се покаже, хора. А трябва да съберем или 5, или 4. Сега сме събрали 5 ключа. Хора, в момента не можете да кажете, че аз просто не мога. Хора... О, не! Как? Какво? Хора, събрахме ги ключовете. Не можахме да спасим Спонж Боб, защото беше късно. Той направо го уби. И това мога да кажа, че това беше от мене. Ако ви е харесало, праскайте лайковете и кажете каква хорър игра да направя в канала на Сираков 123. Кажете ми някаква игра, където сте я играли, да пишете задължително в коментарите каква хорър игра искате да играя. Пред нас вече е втория сняг паднал. Сега лети. Сигурно има около 2-3 см сняг. Има много сняг.
хора, ако ви е харесало, абонирайте за канала, праскайте лайковето и кажете каква хора да играя другия път. Пишете в коментарите. Ако не пишете, тогава ще избера аз. Ама искам вие да пишете, да видим каква игра ще играя. Добре, това беше от мен. Чао.